Здравейте, приятели! Ако учебниците понякога ви изглеждат скучни и плашещи, след този разговор ще преосмислите нагласите си. Днес имам удоволствието да ви срещна с професор Албена Храмова, която преподава академична наука и пише учебници по литература, сред които, внимание, един по литература за 7 клас. Разговорът ни стана дълъг и ще бъде публикуван в 2 части. В първата част ще си говорим за баба Илийца, но не само. Какво е класически текст? Защо копнежът по клишето е жив? Кои са елементите на композицията в разказа една българка? Изобщо за литературата като приключение, като част от живота. И след този свободен пролог започвам разговор с въпроса, от който ме побиват тръпки. Какво е искал да каже авторът? Продължаваме ли да си го задаваме или да спрем? Не продължаваме да си го задаваме. Поне от няколко десетилетия. В света от 60-те години на 20 век, след една школа на новокритиците, да не влизам в теоретически детайли, а у нас, благодарение на много добри учени, които бяха чути и от учителското съсловие още през 70-те, 80-те години, този въпрос изчезна. Изчезна официално от литературознанието, изчезна с теоретически и методологически аргументи. Ние можем да отговорим на въпроса какво е искал да каже авторът, само ако авторът е казал какво е искал да каже. Някъде го е написал в писмо, в мемуари, в анкети, отговорил е на въпроса какво е искал да каже. Но там, където той не е отговорил, ние не бива да пренасяме своя собствен прочит върху неговото намерение. Това просто не е честно. Тъй като той е мъртъв в общия класически случай и не може да се защити от нашите глупости, с които ние му вменяваме някакво намерение. Когато отговаряме на въпроса какво е искал да каже авторът, ние слагаме в устата му, в мъртвата му уста, физически мъртвата му уста, своите думи. Така че въпрос какво искал да каже авторът много давна не е актуален в литературознанието. Разбира се, прекрасно е, когато знаем неговото намерение. И той го е написал, за да го съпоставим с прочита на нашето време, да кажем, с различните прочити на други времена преди нас. Примерно случаят Сервантес в това отношение е класически. Но това не означава, че трябва да спрем своя прочит до неговото намерение. Ако само неговото намерение беше определящо за смисъла на текста, тогава нямаше да има история на литературата. Щеше да има история на намеренията. История на литературата означава включително история на интерпретациите, история на нашите прочити, на това, което ние виждаме в текста и което категорично е различно от авторовото намерение. Ако не беше различно, нямаше да има това, което романтиците наричаха безсмъртие на литературата, вечност на шедьоврите. Тази вечност се прави не от авторското намерение. Тя се прави от историческата изменчивост на прочитите на различните публики, които упорито са чели същият този текст, но по различни начини. Това е обикновеното определение за безсмъртие на литературата. То е безсмъртие на публиките, на променящите се публики и на променящите се гледни точки към текста. Добре, през годините публиките на една българка как го възприемаха? Има ли версии или общо дето има устойчиво отношението? В сравнение с примерите, които давах до сега, една българка има твърде кратък, в кавички казано, физически живот. Да. От 90-те години на 19 век до нас това са не повече от 130 години. За 130 години прочит се мини трудно. Особено когато е създаден в условията на утвърждаване на национални ценности и когато това утвърждаване на национални ценности никога не е преставало. И в десетилетието, откак той е влязъл в учебните програми в началото на 20 век, и в жанра, разбира се, е разказ, но в
платформата, в която иска да го види образованието. Именно най-вече в патриотичната, силната патриотична струя на нашата литература, която, разбира се, Вазов представлява най-саморазбиращо се. Но общо взето е бил четен като патриотичен разказ и винаги са се казвали няколко думи за това, че тя Баба Илица всъщност не е патриот в онзи съзнателен смисъл, в който е патриот, примерно Ботев, тя просто е добра жена, която помага на един умаломощен, уморен, с наранени крака младеж да запази живота му, не да запази толкова неговата кауза. Защото тя не разбира от тази кауза. Тя не е идеолог. И в този смисъл могъществото на Вазов е било това от една, по принцип, не идеологическа, не политическа бленда, каквато Баба Илица има към света и към случващото се около нея, да направи едно патриотично послание. Рамкирано от датата 20 май 1876, която е в първия ред на разказа, до оцеляването на детенцето, което вече е майор П и живее в една свободна България. Това е, така да кажа, Вазовата национална схема, Вазовата историческа схема. Баба Илица я няма там. Тя не е нито в историческата стойност на 20 май 1876, тъй като не знае тази историческа стойност, нито в майор П, нейния внук, който вече е зрял офицер, който също защитава България. Това е Вазовата рамка, в която се помества една, преди всичко, история на нравствеността, история на всекидневното добро, история на неполитическото. Просто едно неполитическо всекидневие, в което не трябва да бъдем страхливи в опита си непрекъснато да опазваме човешкия живот, е вкарано в рамката на големите исторически обстоятелства. Само че това го прави Вазовият повествовател, а не нейното съзнание. Да. Непрекъснато в учебниците става дума за този исторически кръстопът. Той всъщност е и нравствен кръстопът, на който се намират Баба Илица и нейните съселени или съграждани. Едни ги е страх, а други по-малко ги е страх, защото се сещат, че тук има и нравствен проблем. Всъщност единственият човек, който се сеща, че тук има и нравствен проблем, това е Баба Илица. За християнска вяра тръгнало Курбан да става добрина, най-вече думата добрина се чува от всъщност благодарния четник, от благодарния младеж. Бабо, ти си добра жена. Тоест оценката към нея, в оценката към нея прозвучава това, че тя върши някакво нравствено дело. Докато хората наоколо са, тяхната реакция е емоционална. Те не усещат нравствения проблем в това. Те искат да запазят своя живот, ама от всякакви, които биха го заплашили. Било то там башибозуци, било бунтовници, за тях това са еднакви врагове, защото еднакво поставят под въпрос техния собствен живот и спокойствието на тяхното всекидневие. Баба Илица прави същото, но не съвсем същото. И тя опазва живота. Само че го опазва в контекста на вече случили се заплахи. Към живота на внучето, което умира, към живота на бунтовника, който също в очите умира. Той е прекалено умаломощен, дори за да си носи пушката. Тоест, тя вижда праговостта на живота, извън историята, някакси. Просто един човек ще умре, едно дете ще умре, едно момче ще умре, ако не направят това и това. И тъкмо поради праговостта, поради необходимостта от избор на тази ситуация. Това е избор по-тежък, защото се случва в ръцете ти и пред очите ти. Това е избор по-тежък от този на останалите там люти бродчани и челопечени, да си стоя вкъщи, да не отварям манастира. Така.
Тя се сблъсква с обстоятелства, които я принуждават да действа. И затова нейното действие вече има и нравствени измерения. Но чак когато разбрах, че ще става и дума за театър, всъщност усетих и препрочетох разказа. Усетих, че наистина всички герои, всички групи в разказа са необикновено статични. Необикновено завазов. Включително финалната батална сцена, която е сигурно най-статичната батална сцена в българската литература. Битка, в която всъщност се разнася един изстрел, Джамбалаза пада. След това, при претърсването на гората, се намират вече само труповете на Перо и на така и неназованото момче в там колибата. В този смисъл тя е единственият човек, който се движи. Тя има друг каданс, както бих казали кинаджиите, не знам дали аз го казвам точно, но тя има съвършено друго присъствие сред тази статичност. Тя непрекъснато, нейното движение е увеличено. Ако дори само погледнем глаголите, които описват нейното придвижване, нали, тяхната гъстота и тяхната яркост, не само борбата с кола. Тя забърза, т.е. в нея има много повече движение, отколкото всички останали. И това движение също е социално движение. Между различните тогава случили се исторически светове на тогавашния българин. Между случайното и случайната случка и нравствената някакси необходимост да се действа закономерно спрямо случайността. Или динамиката на оценката. Тя вече не се прави чрез глаголи. Значи, в финала на разказа оценката за действието на баба Илица е дадена от самата нея. На майор П. баба му била разказвала, че бил оживял, защото тя се опитала да направи едно добро, макар че не успяла. Учебника пита децата, успява ли или не успява според вас? Нали? Как те го усещат просто? Без тежко литературознание. Какви са усетите им за това? Успяла ли или не е успяла? Тоест в собственото си съзнание баба Илица не е успяла да направи доброто. Мотото на разказа обаче е Аферим Бабо Машалах, с гласа на семените от народната песен, които похвалват майката на убития от тях Хайдутин или Комита и така за неговата смелост, за неговата доблест. И в намерението, ето тук можем да разчетем намерение, какво иска да каже автора. Ето това е слагайки много интересно това мото, можем ясно да видим намерение. Едновременно да изрази своето отношение и да го изрази чрез гласа на врага, чрез пряката реч на врага на Аферим Бабо Машалах от народната песен. Тоест, поне трима души, така се каже, Вазов, като човек, който слага мото, като пишещ човек, не неговия повествовател, самият той с писателската си ръка. Врага, които изговарят на турски това Аферим Бабо Машалах от народната песен. Самооценката на баба Илица безкрайно скромна. Не успях, опитах се, но не успях да направя добро. Така тя прозвучава в финала. Ние имаме динамика на оценки, които, освен че са, така се каже, противоположни, още са казани от противоположни социални групи. Това също е страшно динамично. Това внася голямо движение на оценките, на гледните точки и на ценностите в самия разказ. More,
Никой си глава не позна, леле, най-подири де бабичка. Тя си главата познала, викнала та заплакала, леле, леле, Стояне, мил мами, леле, Стояне, мил мами, леле, зато ли дай майка хранела. Сей мени думат бабица, аферим бабо машала, леле, добър си я нахранила. Докъде си, Стоян, хванеме, леле, 9 Балкана минахме. Аферим бабо машала, леле, добър си я нахранила. Ти ме пита какво е за мен баба Илица. И дали учебника може да каже какво е това. Баба Илица? Не може. Значи, отговор е, че учебника не може да каже това. Затова, защото просто става дума за текст, за класически текст в най-простия смисъл на тази дума. Какво е класиката? Нещо, което ни е безкрайно досадно като деца. Това е първия отговор. Когато сме били деца, това е безкрайно досадно. Аз съм отговаряла, още си го спомням, на литературния въпрос, защо баба Илица измъква кола и прави всичко възможно, за да помогне на бунтовника. Простичкият отговор ми, защото е добра жена и смята, че това е правилната постъпка на един човек спрямо друг човек, и защо не беше достатъчно за жанра съчинение, там отговор на литературен въпрос. И трябваше, както казвахме ние, ученически език на моето поколение, да се разтягат и някакви лукуми. Освен това, по мое време беше много задължително да изкараме осъзната патриотка срещу турските поробители, която се бори. Просто през 60-те или ранните 70-те години, когато аз съм била ученичка, да не се бориш, който и да било, е вече грях. Значи, така да кажа, само борецът има право на ценностно съществуване в онази конюнктура. Те изкарвахме баба Илица буркиня някакси, разбира се, лъжейки тежко, така, кривейки си ръцете докато пишем, но училището е и институция, чието намерения трябваше да се познават, за разлика от намеренията на автора, за да можем, например, да имаме добро или поне по-добро образование. Тоест, от детската досада, която сигурно и съвременният ученик изпитва, съвременният ученик пък сега трябва да гледа тънкости, трябва да гледа детайли, нещо... много е сложно това сега. Полупряката реч тук какво ни казва за съзнанието на баба Илица. 3 клишета и сме готови. Може би има някакъв купнеж по клишето у някой от сегашните ученици, не дай си Боже. По готовите формули, бе казвам 3 изречения, пишат ми там 4-5 и сме готови. Заради тази нагласа бих искала да се върна отново към това какво е класически текст. И защо това е класически текст? Защото когато си малък и дори млад, това ти е много досадно, но после, ако решиш пак да го прочетеш, задължително ще намериш някакви други работи. Не защото автора е искал да ги каже, а просто защото твоето съзнание, като читател и като човек, се е променило. И вече можеш да видиш едни по-интересни неща във всеки класически текст, не само в Баба Илица.
И след още 15 години, ако пак го прочетеш, ще видиш едни трети неща. И даже можеш да си кажеш, тогава това не съм го видял. Това може би е определението за класически текст. Когато, четейки го, намираме едни нови и нови неща. Когато не се страхуваме да излезем на текста от гледище на собствения си скромен човешки личен опит срещу посоката на косъма. Да не го погалим по клишетата, с които той е обрасъл. Всяка класика е обрасла с клишета. Така да заровим ръце в тъканта. Текст, значи тъкан. Всъщност, буквалният превод на тази чуждица. Да заровим ръце в тъканта и да видим виждаме ли други фигури в тази тъкан, други неща, говори ли ни по друг начин текста, в зависимост от това, че, например, са минали години, сменили сме гледната си точка, на нас самите не са случили други неща. И тогава го четем по друг начин. Така че простичкия и надявам се след тези ми признания вече не толкова банален отговор на въпроса какво е за мен баба Илица, отговор е класически текст. Както всяка една класика, той предполага, той те подтиква да намираш други работи в него. Разбира се, може би това е поради професионализацията така, на четенето при мен. Обикновен човек си казва, това аз съм го учил в училище, следователно, писнало ми, не искам да се връщам. Ако се върне, ще се изненада от това, че самият той вече не е ученикът, който е трябвало да научи някакви изречения. Значи човек може да открие, че е пораснал през един Точно разказ. така, през всяка класика. Да. Даде брилянтно определение за класика. Нещо, през което човек може да разбере, че е пораснал. Поздравление. Аз си представям идеалното образование така. Съществува водеща интерпретация, която се състои от следните. В нея са вярвали баба ви, дядо ви, вие и така. И тя е за ценността на българското. Съмняваме ли се, че в този текст българското е ценно? Не се съмнявам. Няма как от даденостите на самия текст. Този текст ни подава онова, което се нарича литературна композиция в идеалния вид, с пролог и епилог, с ретроспекция, с завръзка, развитие на действието, кулминации, даже две, развръзка, и ни позволява да научим тези елементи на композицията. Защото в този разказ ги има в пълнота, затова и учебната програма иска да ги научим тези работи. Една скоба само може ли да отворим? Да. Добре, в композицията, може би това трябва да кажем. Кога човек стига до необходимостта от композиция? Тя не се ли... Ние не преживяваме ли всеки ден форма на композиция? Точно така. Затова някакси и децата да знаят, че това не е просто само приложение към разказа. Ако някой иска да води сериозен разговор, значи любовен битов къвто щете, може да има пролог. Всяка реплика в англоязичните филми има непрекъснато това прословуто let's talk about it. В тези средните там романтичните комедии и други такива. Да поговорим за това. Това е пролог. Да. Тоест, всяко изказване има своята композиция. Синтаксиса по същество е композиция на най-дълбоките логически елементи в нашия мозък. Синтаксиса на едно изречение също е композиция. Разбира се, може и да няма пролог. Не е задължителен елемент на композицията. Може героинята направо да каже на героя, така както правят нещо съвършено друго, виж какво аз те обичам и въобще така, нали. Говоря пак за романтични комедии, нали, за тези жанрове. Но кулминацията е нещо страшно важно. Кулминацията не е всекидневие. Никога. Тя така не е равно развитие на действието. Кулминацията е нещо, в което сме наистина хванали себе си, ама от всякъде и сме длъжни да издържим. Заради нещо.
То може да е всякакво. Тоест, това не е просто учене на някакви думички от литературната теория. То е хубаво и да се учат думички, разбира се, защото, например, човек може да ги срещне в някоя книга, в нечий журналистически глас от телевизора. Това е общоупотребима, не е чак толкова високо специализирана лекция, да кажеш, каква кулминация стана в този скандал, да ти кажа. Тоест, нищо не пречи на терминологията да си бъде и, така да се каже, да си влезе във всекидневния език. Тя си влиза обикновено. И тогава аз, седмокласника, който някога много съм ги презирал тия работи, защото учителката иска да ги знам там, за да ми пише някаква оценка, изведнъж няма да мога да разбера как най-хубавото момиче в тази компания вика: гати кулминацията, дет се случи, чакайте сега да ви разкажа, и някак си няма да помня какво беше това. Няма да съм в част от този разговор. Никой речник не е излишен в главата на човека. Никой. Как така няма да ме затрудни литературата ми? Тогава за какво ми е? С нещо. Някъде да ме препъне, някъде да срещна един човек вътре. Разбира се, че съм затруднена. Затруднена съм, когато срещам всеки човек, включително и този, който е направен от букви. Как така всичко трябва да е лесничко? В една наша среща в живота, в един наш проблем, в едни политически избори някакви, в развалянето на времето или съществува винаги проблем. Как така да махнем всички проблеми от образованието, например вазовите думи? Какво ще научим, като чак толкова пък улесним? Едно, че можем да бъдем сигурни, че това не е искал да го каже автора. Ако пренапишем текста с наши днешни бозави думички. Защо? Защото половината му думи били остарели и ние сега не можем. Всички учебници, не само този учебник, всички учебници пускат колони с речници. Това е толкова забавно. Речникът ти е на 2 см разстояние от текст. Я да видим, я да поиграят пръстите на думата, значението. Я да разгадаем тази загадка. Я да видим един по-старинен български език. И това е приключение. Тоест, децата не могат, на децата им е трудно. Моля ви се, уважаеми родители, направете на децата ви всичко да им е лесно. Направете просто на децата ви всичко да им е лесно в този живот. От учебника по литература до каквото ви хрумне. Минали един ден ще умрете. И тогава какво ще правят децата ви? На които цял живот всичко им е било толкова лесно. В този смисъл литературата е просто част от живота ни, но може да бъде много добра част от живота ни. Може в някакъв смисъл да го оглежда. Може да бъде огромно приключение. Срещи с други хора, срещи с по-стари езици, срещи с по-стари идеи на човека, срещи с по-други ценности. Това е приключение. И според мен така трябва да се гледа на литературата. Като на приключение, ама истинско, като на предизвикателство, което ни кара нещо да мислим и да си кажем, аз точно какво мисля за този текст. И същевременно като нещо, което, понеже за щастие е в образователната система, трябва да се държим прилично. Тоест да си научим какво е пролог, епилог, експозиция и завръзка. Да запомним, че жената в текста се казва Илийца, а не нещо друго, за да можем да си решим тестовете. Ти беше тръгнала да говориш за образованието, как си го представяш, и аз те прекъснах. Точно така си го представям. Като една двойна игра между нахъсеното приключение, любопитството, поглаждането на текста срещу посоката на косама, дори поставянето на задачката, мога ли аз по друг начин сега да прочета? Той по друг начин може ли да ми прозвучи? И аз сега да си експериментирам. Баба Илица, може ли пък да е отрицателна героиня тая жена сега?
Защо може, защо не може. Това е вече много сериозно мислене. Не е задължително, разбира се, да си прав. А просто да правиш експеримент с алгоритмите, с това, което става в съзнанието, с начина, по който би могъл да предполагаш нещо, което на пръв поглед е неочевидно и за което можеш да получиш аргументи и доказателства, а можеш и да не получиш. Само че вече си направил упражнението, вече си проявил любопитството към самия себе си, преди всичко, към своето собствено мислене. Така си го представям. Образованието, повтарям, от една страна като приключение и от друга страна като прилично, учтиво отношение към институцията на образованието, която иска от нас да знаем базовите неща. Тя и на това ни изпитва държава. Тя не ни изпитва на тежки интерпретации. Тя ни изпитва да знаем каква му е темата на разказа, по кое време се развива действието. Това, че баба Илица се казва именно баба Илица, а не баба Тонка, примерно. На това ни изпитват тестовете. На всъщност елементарни неща. Въпрос на почтенна учтивост към обществото е да ги знаеш. Останалото обаче е приключение. Вярвам, че след този половин час никога повече няма да питате и да отговаряте на въпроса какво искал да каже авторът. Няма да се страхувате да отворите книгите от ученическите години, защото ще знаете, че те са класика, а тя винаги има какво да ви каже. Няма да се страхувате от трудните думи, защото те са приключени. С този епилог срещата ни завърши, но ще продължи във втората част на разговора с професор Хранова, която въпреки, че пише учебници, не изглежда никак страшно. Напротив, за мен беше удоволствие да слушам толкова сладкодумен учител. Слушайте и гледайте цялата поредица от интервюта в YouTube канала и подкаста на проекта Една българка говори. Очакваме!